А Ирини Сметов в 64 кг е другия състезател от националния отбор, който днес ни гостува. Вице-шампион на Европейския съюз от миналата година и от другия край на масата. Състезателя, който наскоро така стана и баща, за което вече му честитих. Симеон Чамов при 69 кг-овете, шампион на Европейския съюз от миналата година, носител на Купа Странджа за 2015 година. И така, още веднъж благодаря за това, че буквално направи. Заповядайте, имате думата. Здравейте на всички. Както знаете, България отново е домакин. Последното европейско, което се проведе, беше 2006 година в Пловдив. Имаме всичко необходимо. Предготовленията текат дори в момента. За момчетата ще говори главният треньор. Искам да ви кажа само, че ще се проведе в Самоков, европейското за мъже. И от 26 юли до 5 август започва интернационален лагер на Боровец, в което ще участват 10 държави от Европа и даже бразилците проявиха интерес и те ще дойдат на лагера, ще се включат в него. Като цяло очакваме около 250 човека да вземат участие. Състезанието ще се проведе в арена Самоков. Боксьорите ще бъдат настанени в хотел Самоков в Боровец. И финалите ще бъдат на 15 август. В общи линии това е за първенството, което мога да ви кажа аз. Само да ви кажете, от толкова много състезатели, коя държава пристига с най-много участници, господин Сапунджиев? Или кои държави пристига с най-много участници? Имаме с пълни отбори. Те не могат да участват с повече от 10. Да. Пълен отбор. Това е максимум, както каза. Да. Мога да ви кажа кои идват с пълни, не помна, но кои идват с най-малко, мога да ви кажа, че Азербайджан идват с най-малко. Да. А с пълни отбори идват доста държави, но не ги помна наизуст, да ви кажа. Добре, благодаря. Но Русия, Украина, стандартните държави, те си винаги с пълни отбори. Така, че, да, традиционно си. В бокса, добре, няколко думи свързани с финансирането на домакинството, господин Сапунджиев. Колко ще излезе бюджета приблизително? Колко ще излезе, мога да ви кажа след това. Министерството? Да, но Министерството ни помогна определено. Искам да благодаря на Министерството на младежта и спорта. Както всеки път се отзоваха. И колко ще излезе, мога да ви кажа само когато приключи. Но определено не е ефтино. В никакъв случай. То за ефтино? Към този момент не мога да ви кажа точна цифра. Така, сколко ви помогна Министерството? И това мога да ви кажа точно в момента. Но ни помогна достатъчно, така да. Да. И те плащат най-ем на зала. Много неща. Много неща. Добре. Сега е време да чуем и главния треньор на националните отбори. Господин Тако, заповядайте, имате думата. Здравейте, аз ще започна като... Това е трето състезание европейско, което се провежда в България. Първото беше 83-та година, в което и аз участвах. След това, следващото, което беше в Пловдив, вече като треньор, там се радвам пак на един успех. На първото имахме 3 златни медала, а второто имахме 1. В това се надявам също да имаме успех. Една трудна година, както за всички отбори, така и за нас, е това, че всички тези състезания от европейските игри, европейското, което е сега, и световното първенство са през 2 месеца, което така е трудна задача за всеки един треньор, затова в момента са на лагера едни от така най-добрите треньори в страната. Това е благодарение на
президента на федерацията, който така се грижи за отбора и всеки един от състезателите да се чувства комфортно, да бъде личният треньор до него. Треньорите са личният треньор на Даниел Асенов, Димитър Мутафов, Радослав Суслеков, Николай Николов от Пазарджик, Фикрет Ереджебов. Така и също други треньори. Николай Джелатов също ще влезе в лагера от понеделник. Това е по лична покана на президента, така да може да помогне на отбора. Друг един от треньорите, които ще влезе, е Коце Петков, Железото небезизвестния, който надявам се днеска да си да дойде от Америка и също ще бъде около нас. Така по треньорите, които ще бъдат, другите. Отбора 49 кг Тинко Банабаков, 52 Даниел Асенов, 56 Стефан Иванов, 60 Елиан Димитров, 64 Айрин Исметов, 69 Симеон Чамов, 75 Мариан Момчев, 81 Радослав Панталеев, 91 Тервел Пулев, тежка Петър Белберов. Чакам утре евентуално да дойде Мариан Момчев, в понеделник да влезе Тервел Пулев, заедно с неговия треньор, пропуснах да кажа, Борислав Бояджиев. Защото той направи матч в АПБ и малко трябваше да бъде в друг режим на тренировки, на почивка и на тренировки, за да може да влезе пълноценно в европейското първенство. Това е. Добре. Каза господин Саполджиев, че така, очаквате на лагера състезатели от 10 държави, включително Бразилия. Кои са другите, господин Дараков? И още нещо да ви попитам, преди да чуем и тримата състезатели. Европейското е квалификация за световното. Така, реално, колко квоти можем да гоним? Не повече. Да, повече не може. Това е възможния максимум, аз питам така, за реалната преценка. Колкото повече, толкова повече. Добре, минимум тогава. Аз не искам да казвам минимум. Минимум 11. Колкото в последния момент определиха европейските игри, дадоха три квоти на първите трима. А от това европейско, квотите за световното първенство са 6. Първите 6. Така малко в един момент на мен ми е трудно, те как точно ще ги избират, защото някои от състезателите, които са участвали и са взели квоти от европейските игри и участват тук и отидат по-нагоре, трябва да бъдат изваждани и да попълват следващия, който е отдолу. Така малко ще обърка системата на това, но това си има хора от Риба, които смятам ще преценят точно кой от кой и къде ще бъде, ще влезат в тая шесторка. На първо време очакваме Турция, Испания, Литва, Латвия и Бразилия. Бразилците ги казахме. Бразилците, те са другото. Но това са така. Добре. Да чуем сега състезателите. Първо Даниел. Добре, Даниеле. Как се чувстваш? Как се чувствам? Тренираме добре, подготвени сме и надяваме се да покажем максимума от това, което сме правили до сега.
Добре, в твоята категория? В моята категория има много конкуренти, но надявам се да покажем един добър български бокс и да стигнем минимум до медали. Добре. Аз мога да кажа за Даниел, че той беше един от най-ощетените на последните европейски игри. Игра с домакина, който стана шампион. В тази категория е така, един от фаворитите. Има един англичанин, който носи името на прословата американски боксер Мохамед Али. Може в надващото състезание да си е сменила името на Касиус Клей. Но той е негов стар познайник. Игра на финала на Европейското първенство за юноши и на 2-1 глас се загуби и другия стана европейски шампион. А сега е загуби и от азербайджанеца и така има така доста да си наваксва. Има възможност. Като цяло има какво да донеси. Поне има в тази категория Петър Лесов е два пъти горе-долу, но не в тази категория, тая е близката, втора категория, защото преди беше 51, сега е 52. Така. Добре, успех на Даниел, стискаме палци. Сега да чуем Айрин, заповядай. Може ли само да ви чакате да преместим микрофоните? Да. Аз ще ги преместя, колега. Кой е микрофон? Ами, здравейте. Ами, чувствам се подготвен, здрав съм. Тренирали сме много добре. Имам и подготовка от различни треньори. Всеки. Взимам и най-доброто от всеки треньор и се надяваме да покажем най-доброто от себе си и да се представим добре, да се класираме за медалите, да вземем медали и да се класираме за световното първенство, което е най-важно. Тази следваща крачка, която трябва да направим, е тази. Да. Пожелавам ти успех. Наистина да благодаря. Вземете квота всичките, ако може, както каза господин Таков. Да. Сега е време да чуем и Симеон Чалмов. Заповядай, Симеоне, пред зеления микрофон. Да. Здравейте на всички. Мисля, че не остана много какво да кажа аз. Ще кажа себе си, чувствам се добре. След провала на европейските игри в Баку си взех поуки и мисля, че тук пред родна публика ще мога да покажа максимума, на което съм способен, защото знаем, че в дома истините помагат. И ще се надявам да гоня европейска титула. Нищо по-това няма да ме задоволи. И вече след това ще се надявам на световното да се боря за квота за олимпийските игри. Защото голямата цел при мен е олимпийските игри. Това е, мисля, че няма по-по. Добре, благодаря ти. Успех, Симеоне. Въпроси. Заповядайте. Да, Бойко, заповядай монитор. Къде е старши тренер? Ами, значи, ще води ли този отбор за европейското първенство? Защото чухме много лични тренери, за сега. Ами, Палми Ранчев си в момента е в отпуска, почива си и ще наблегнат на личните треньори. Той не е извън федерацията, той е, просто в момента ще бъде отпуска. По време на Европейското? Да. Точно така. Ще бъде ли в залата? Ще води ли? А дали ще бъде в залата вече? Не мога да ви кажа, но като е в отпуска, той ще си прецени дали ще бъде в залата или няма да бъде. Проблеми с тимурането. Как се оправиш? Всеки такъв спорт, където се оправят тимурани, е тегъл. Така че всеки от нас има спорт. 3, 4, някой 5. Но това е съвсем нормално и повечето от нас сме свикнали. Така че няма проблеми.
заповядайте. Как се определят тия 6 първи? Значи това са полуфиналистите с 4. Два четвърти финалисти. Аз това казах, че е много трудно и за мен е да го видя как ще бъде, защото ще има комисия, която ще ги определя. Защото ако има някой от медалистите, които са взели от предишното състезание европейско квота от първите трима, и трябва да допълва някой. Ще го видим. Не, според мен ще, който е загубил от първия и втория. Да. Логично. Те изтеглят нагоре. Те изтеглят нагоре. Но няма регламент. Смисъл. Сигурно има, сигурно има и на техническата. Логично не е и честно, сеньор. Защо? Ти загубил. Не може да зависиш за олимпийска квота от някой, който кеп му да те дърпа или не. Не е олимпийска. Имаше такъв случай, в който Ваня Давидов игра в Дания, в Вейле, игра за олимпийска квота в допълнителен матч. Да, вече, 6 души, това означава, че четвърт финалистите е редно да играят помежду си допълнителни баражи, така наречени. Значи се играят, защото 2012-та вие бяхте на квалификационния турнир в Трабзон. Спомните ли? Да, там да, в категории, където имаше 3 квоти. Също не може да се определи кой е трети, кой е четвърти и така беше. Който загубил чемпиона е трети, четвъртия. Значи квотите не са олимпийски. Да. Те са за световно първенство. Аз мисля да оставим въпроса на да. Айба. Те да се оправят. Квалификацията е от тук, от европейските игри и от европейското за световното първенство. А световното първенство дава квоти за олимпиада. Значи европейското логично е част от тая квалификация. Да. Да. Значи, сигурно това ще ни бъде казано на техническата конференция преди състезанието. Тогава ще знаем най-точно как се определят всека една квота. И това, защото ще има много, много неизвестни. Аз го казах, че е трудно да кажа как ще бъде. А вече квотите от световното за олимпийските игри са първите две категории. Са първи двама души. Следващите 6 категории трима и последните две категории по един. Да. Нали? А има и стил. Значи, мога да го кажа от първите квоти, когато беше 91-а година, за първи път се въведаха квоти за олимпийските игри, бяха медалистите. След това от световните бяха 8-мина, 8 човека, 10 човека. Това е, може би, най-голямото така между иглени уши ще се взимат квотите за олимпиадата. Нали? След това има още квалификационни турнири. Има един квалификационен за Европа, след това има един световен от всичките, след това има за АПБ и WSB, и тия, които участват в WSB и в АПБ, те също получават квоти от съответната група, която участват и играят. Да. Но така или иначе не е ясен мотива за разделянето на броя на квотите. Мето е ясен. 6 човека, първите 6. А те ще ни кажат... Не, за световното говоря, за олимпийските квоти. Това, което казахте, че последните две категории по един. Еми, последните две категории, който стане шампион на световното първенство, аз казвам. Значи, втория няма да получи квоти. Само шампионите. Мотива е да няма слаби боксиори на олимпиадата. Да. Ма защото в последните категории участват по 16 човека, затова е. Бройката в различните категории е различна и това е. Затова е така.